do 400 igra i posle taj break do 10. 2 do 4 i posle taj break do 10. Да, доставки, слушатели и реже салам, защото не може да е на касата, защото постоянно го викат за доставки. Топ воля или да се казваше това? Не съм сигурен, който не беше с това. Добре.
По два в група, полуфинал, финал. Съвсем наблизо намери и Берьозка. След малко отиваме. Лиско подивя, не съм го виждал толкова игрив. Явно Мари му събуди някакви инстинкти, които опънали сме шезлонга, малкото отгоре, онова отдолу и си подават лапи и се третат нещо. Голям търка остава. Ходят на тавана в купон. Някакви забавления. Thank you.
ty jsi z GPS-a si chodíš, nali? Tak. Дори не четкат линиите тук. На нечестно отиде. Bravo!
Между времено Колю си взе подаването и майсте пробива. Махни ги от слънцето, дай ги насам. Дай ги насам. Всичко насам. Ама дървен, нали? Само мреж, само мреж. Беше гадно.
Mhm.